бързо растящ сегмент. На годишна база се продават 1 милион и 600 хиляди автомобила само в Европа, като тенденцията е за нарастване и се очаква към 2020 година да стигнат продажбите 2 милиона на годишна база. Нека да обърна внимание на самия автомобил. Новият компас ще бъде предложение с конкурентно предложение в своя сегмент по отношение на продукт и цена. И това се надявам в бъдеще всички ние и вие включително да се уверите. Имате възможност да избирате от 4 нива на оборудване. Спорт, Longitude, Limited и Trail Folk. Предлагам избор 4 по 2, 4 по 4, за да посрещнем различните нужди на нашите клиенти. Новият джип компас се предлага с 2 бензинови и 2 дизелови двигателя и 2 скоростни кутии. 9 степенна автоматична и 6 степенна механична скоростна кутия. Специално внимание бих обърнал и на модификацията Trail Folk, която представлява най-напредничевата 4x4 система в този клас. Така наречения Jeep Active Dry Low. Най-доброто за класа по отношение на управление, ъгъл на потегляне и система за контрол на движението по наклон за справяне в най-трудни ситуации. Системата Select Terrain на Jeep осигурява до 5 режима на управление на всякакви климатични условия. Ще изреда още няколко предимства, които има компас, които са водещи характеристики за него. А това е именно 7-инч пълноцветен LED инструментален дисплей, Beats аудио премиум система за озвучаване, повече от 70 характеристики за сигурност и безопасност, 8,4-инча инфотейнмент система с възможности за свързване, и не на последно място Apple CarPlay и Android Auto приложение за този автомобил. Вече можете да си поръчате този автомобил и в България. Подробности, разбира се, можете да научите от нашите търговски консултанти в София, Пловдив, Варна, а до година и в други градове. Като заключение бих искал да кажа, че независимо дали сте зад вулана или сте спътник в този автомобил, новият компас ви предлага лукс и комфорт. В допълнение към премиум качеството, единствата на компас в сегмента, лично аз смятам, че идеалният автомобил за бягство от работното ежедневие за разпускане и пътешествия, но разбира се не на последно място и за пътуване до работното място. С други думи, това е чудесен партньор. Ще завърша с няколко така мои забележки. Средата, в която сме, иновационният форум на София Тех Парк, без съмнение ви подсказвам, да очаквате високи технологии и иновации в този модел. Препоръчвам ви да влезете, да го усетите, да го изпитате, а от утре, разбира се, можете да запишете и вас по тестово шофиране. Дами и господа, днес имам честа горно да обявя, че и в София, може да кажем, при изчисляване сменете посоката. Каня ви да се насладите на това представяне заедно с нас. Края на вечерта за всеки от вас ще получи каталог с допълнителна информация за модела. Сега искам да благодаря на всички отново, които сте тук, пак казвам в това лошо време, на участниците в шоуто, което ще видите тепърва, на Стринг с нашите дългогодишни приятелки и една дама от тях специално искам да поздравя, тъй като днес има рожден ден. Ради, честит рожден ден! Благодаря ви много, че сте тук. Наслаждавайте се!